първи античен фестивал Диоклетианополис Кръстопът на времето. Хисаря, 5-7 април. Грамота за участие император Диоклециан Марко Чичини, Италия. Грамота за участие Атила Гонда, Нека да изпратим словаци, нашите чуждестранни гости, и ги очакваме отново на втория античен фестивал. Лек път, момчета! До година! Скъпи приятели, как неусетно минаха фестивалните дни. За кратко Хисаря оживя в античността и станахме свидетели на реални исторически събития. Моля на сцената да заповядат госпожа Ива Вълчева, кмет на община Хисаря, и доцент доктор Митко Маджаров, директор на Археологическия музей. Организаторите на първия античен фестивал Диоклетианополис Кръстопът на времето, община Хисаря и Археологическия музей ще връчат грамоти за участие. Грамота за участие в първия античен фестивал Сдружение за антични реконструкции Мост Майора Молпия Сердице. Владимир Попов. Грамота за участие Център за неформално образование и култура дейност АУС. Грамота за участие Сдружение Дукс Антика. Грамота за участие Сдружение Антична Тракия. Грамота за участие Гладиаторска школа Лудус Луперкалис. Гладиаторска школа Лудус Трекс. Грамота за участие Сдружение Ситалк исторически реконструкции. Грамота за участие Петър Стефанов и Стефан Стефанов. Грамота за участие Здравко Пеев. Грамота за участие Емил Маринов. До Оксана. Грамота за участие Георги Генов. Грамота за участие Театър без диплома град Хисаря. Детска театрална трупа от Основно училище Васил Левски, Хисаря. Благодаря.
Благодарим на участниците. Моля на сцената да заповядат екипът на VR-ите, дигитални артисти, които разработиха изданието Пилигрим «Мистичните пътеки на Хисаря», за да изтеглят печелившите пилигрими, извървели пътя градините на Едем. Томболата ще се тегли от Део Ангелов, най-запаленият фен на Пилигрим и всички дигитални програми на Археологическия музей в Хисаря. Виктория Георгиева. Стефан Иванов. Ели Радева. Ако няма представител в музея, можете да си я вземете. Татяна Кулина. Минчо Минчев. Ако няма представител в музея, можете да получите. Бонка Дойчевска. Юлислава Кулина. Николай Дойчевски.
Теодор Радев. Майя Мартинова. Людмила Маринова. Мария Бахчеванова. Красимир Кирилов. Елица Стоева. Атанас Кулин. Ани Стоева. Зорница Петрова. Наталия Иванова. Теодора Бахчеванова. Людмила Милушева. Ивайло Минчев. Голямата награда получава Катарина Иванова. Георги Петров. Крисиян Кирилов. Благодаря ви.
Честито на печелившите! Давам думата на госпожа Ива Вълчева, кмет на община Хисаря, да закрие античния фестивал. Как минаха тези незабравими няколко дни? Града ни беше пълен с гости и жители, които успяха да се насладят на различните мероприятия, които са подготвени от организаторите. Нека да аплодираме екипа на Археологически музей Хисаря за тази прекрасна организация, за изживяваните моменти на радост и на впечатления от различните мероприятия. За мен беше огромна част да бъда част от първия античен фестивал. Мили граждани, мили гости на община Хисаря, очаква ви още и много други изненади през тази година. И най-важното е, че ще очакваме и следващата година втория античен фестивал. Нека да закрием първия, за да започнем подготовката за втория. И още веднъж моля за вашите овации. Да изпратим с бурни аплодисменти знамето на фестивала. А честта да загаси фестивалния огън се пада на господин Владимир Попов от Сдружение МОС Майорити УПИ Сърдице, един от организаторите на античния фестивал. Моля на сцената да се качат за последно и нашите чаровни пилигрими.
животът е поход. И навсякъде той, и навсякъде той намира проход. Готов е да броди от страшно зори, светът е безкраен да покори, света безкраен да покори. Готов е да броди от страшно зори, светът е безкраен да покори, света безкраен да покори. До нови срещи, приятели! Очакваме ви и следващата година. И не пропускайте да посещавате Хисаря, защото винаги имаме изненади за вас. До нови срещи!